Skrbime kada Signor Mamuk mantu devla mete stradina Mamuk man Isuse Mamuk man Pokaina man Isuse Pokaina man Prijemine man Isuse Prijemine man Mamuk mantu devla mete stradina Mamuk man Isuse Mamuk man Pokaina man Isuse Pokaina man Prijemine man Isuse Prijemine man Mamuk mantu devla mete stradina Mamuk man Isuse Mamuk man Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъл на живота ми. Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъла на живота ми. Царю мой, без теб не мога да живея на тази вечна земя. Царю мой, без теб не мога да живея на тази грешна земя. От Твоето присъствие изтръпвам, Боже, разтапям се от Твоята гореща топлина. Колко хубаво ми е с Тебе, без Теб не мога аз. Царю мой, без Теб не мога да живея на тази грешна земя. Царю мой, без Теб не мога да живея на тази грешна земя. Дайте цялата слава на нашия Господ, защото Той заслужава. Алелуя! Царю мой, без Теб не мога да живея на тази грешна земя. Царю мой, без Теб не мога да живея на тази грешна земя. Аплодисменти, бе, хора! Внимание! Да ви кажа нещо, брати и сестри. Това дете ме разчувства, Бог ме докоства. Много съм хорар човек, обаче това дете, защото Бог е с нея и чрез нея ме докосна, ме разчувства и ми отвори душата, просто ми се плаче от радост. Бог да го благослови. Той Бог е с нея. Но просто, когато почна да пее това дете и Бог ме докосна, той е много любов и всичко друго. Да благословим нашия Създател Исус Христос
И Бог да благослови всички, които са в тази зала. Амин. Давайте.